Внимание, шофьори! Идват промени, които може би ще ви изненадат много повече, отколкото задръстване в петък вечер. Правителството натиска педала на промените и ако си шофьор, може би ще усетиш труса още преди първия завой. Полицаите вече ще бъдат като тайни агенти. Необозначени коли, дискретни проверки, направо ще се почувстваш се едно си в екшен филм, само че с реални глоби. Спусна се технически преглед. Забрави за 50 лева глоба. Сега вече са 100. Новите правила. Двойно по-скъпи и двойно по-строги. Мечтаеш да хванеш волана още на 17? Няма проблем. Стига да си с придружител. Пожарогасителя, той не е само част от комплекта ти, той става задължителен. А без него глобата ще пали повече от запален двигател. И да, махат стикера за гражданска отговорност, но не се успокоявай. Системата ще следи всичко. И така, тези промени ще направят ли пътищата по-безопасни или просто ще натежат на джоба? Споделете мнението си долу в коментарите. Какво мислите за всичко това? За още интересна информация